дами и господа народни представители! По професия съм юрист, адвокат и последните 15 години от живота ми са преминали освен в пленарна зала и по съдебните зали. Народен представител съм от 47-то Народно събрание и още от него вече 4 парламента съм част от Временната комисия, която изработва правилника, по който ние работим. Автор съм на някои от промените, които считам, че го усъвършенстваха и воденето на пленарните заседания. Някои от поправките лично някои от вас са намерили за позитивни, други от поправките лично някои от вас са се възползвали в и извън пленарна зала. Като говорим за правилника от 47-то Народно събрание до сега, считам, че съм и стожер за неговото спазване и винаги съм възразявал срещу неговото нарушаване. Примери: последното заседание на 50-я парламент в Председателския съвет. Като говорим за Правилника за организация и дейността на Народното събрание, въпреки своите политически и идеологически разбирания и противоречията, които съм имал с доста от парламентарните групи и с доста народни представители, винаги съм се стремял преговорен екип между парламентарните групи и именно заради тези качества никога не съм бил наказван от председателя на Народното събрание. На следващо място съм народният представител, който от 47-то Народно събрание до сега има най-много изказвания сумарно в парламентите и винаги съм или първи, или втори по изказвания. По статистика. Може да проверите в деловодство. След края на всяко Народно събрание взимам тази статистика. Това считам, че дължа на своята юридическа практика. Споменах ви, че от 15 години съм адвокат в съдебните зали, което считам, че ми е помогнало малко за да придобия едни ораторски умения, които най-малкото, да кажем, привличат вниманието на другите. На следващо място съм народният представител сумарно от 47-то Народно събрание до сега с най-много въпроси по парламентарния контрол, писмени и устни искания по член 139 от Правилника и сигнали към съответните държавни органи, именно защото вярвам в българския парламентаризъм и вярвам, че именно Народното събрание трябва да крепи справедливостта в България като законодателна власт. Винаги съм се стремял да спазвам правилата и законите на България, съм участвал, предлагал съм, съдействал съм за сезиране на Конституционния съд още от 47-то Народно събрание. Още когато тогавашният председател, ако помните, нареди да бъдат купени решетки за 32 хиляди лева народни пари, да бъдат поставени решетки на входовете, за да не бъде допускана групата на ВЪЗРАЖДАНЕ в Народното събрание. И тогава имахме в Народното събрание. Защо? Защото ВЪЗРАЖДАНЕ води идеологически политики, идеологически предизборни кампании. Ние спорим за политики, не за личности. Няма случай, в който, въпреки че аз съм категорично против политиките, които са водили и ГЕРБ, и ДПС, няма случай, който да съм се изказвал персонално за лидерите на тези партии, за разлика от други. Защо? Защото ВЪЗРАЖДАНЕ не води противоличностни кампании. Ние сме за политики, не против политики. И тъй като считам, че председателят на Народното събрание трябва да е пръв сред равни, искам да ви дам и една зарука. Председателят не е само в пленарна зала. Той ръководи дейността на цялото Народно събрание, той ръководи администрацията и трябва да може така да работи, че тази цялата институция, тя не се ограничава само в пленарна зала, цялата тази институция трябва да бъде пример за свободата, демокрацията и просперитета на българската държава. Разберете го. И именно за това ви моля да гласувате по съвест за най-добрия кандидат и нека
гражданите на България да ни съдят за това.